Добър ден на зрителите на Спортал ТВ, читателите на Спортал БГ и феновете на волейболното предаване Блокаут. Днес имам удоволствието гост да ни бъде селекционеран на женския национален отбор на България Иван Петков. Добре дошъл. Добре заварили. Тази година до момента се очертава изключително успешна за българския женски национален отбор. Само преди около няколко седмици България спечели титлата в Златната европейска лига в Русе. И архитекта на успеха седи пред вас. Поздравление за това, господин Петков. Вижда се, че женският национален отбор върви нагоре. За първи път и от доста години женският национален отбор е пред мъжкия в световната ранглиста. Нещо, което не се беше случвало дълги години. Поздравление за това и още веднъж с няколко думи да кажете колко труд положихте и колко трудно беше спечелването на тази титла в Златната европейска лига. Хубавото беше, че бе и пред родна публика в Русе. Благодаря за комплиментите. И трудното. Всеки един успех е труден. Всяка една титла така е трудна. Има своите специфика. Един турнир, който преди две години пак го спечелихме, ключ за успеха е работа. Мисля, че няма да открия топлата вода, като така го споделям. Но ние започнахме още преди 3 години, когато започнахме да работиме с отбора. Така се опитваме всяка година да надграждаме. Определено целта винаги ни е била и нали, когато федерацията тогава ме назначи за треньор, перспективата и така главната ни цел е било европейско първенство, което предстои след месец и половина. Имам така много хора, които не отдават значимото на Голден Лигата, нали, както един турнир, който е, всички знаме, по-слабия турнир от VNL, нормално е, или не е от ранга на европейско първенство, но това е един турнир, който все пак ние сме го спечелили два пъти. Колкото не сме единствен друг, така България не е печелен, но всеки един турнир, пак казвам, сам по себе си има своето значение и като самочувствие, и като удовлетворение от работата, която си свършил. Но аз мога да кажа, че самият турнир тази година, пак как да кажа, дали от самочувствието, че сме го печелили преди това, някакси нещата бяха по-спокойни за нас. Усещането беше малко по-различно. И другото, което е, че пред родна публика наистина така и стените помагат. Атмосферата, която беше в залата в Русе, беше невероятна и което само по себе си така ни стимулира още повече. Но нивото на в момента на нашия отбор, който волейбол, който показва, мисля, че сме така на правия път, но има още много какво да градиме и какво да работиме и да наистина дано времето, което имаме в момента до Европейското първенство, успеем така да ни стигне и да свършим работата, която е необходима. В интерес на истината, това самочувствие и силната игра на отбора, според мен, до някъде се дължи на завръщането в отбора на Емилия Димитрова, както и на Христина Вучкова, две силни български националки, които пропуснаха последните няколко години по обясними причини. Двете станаха майки, но тази година се завърнаха с много силна игра и това също даде самочувствие на отбора, когато имаш един класен диагонал, който може да завърши минимум 50% от атаките, насочени към нея, както и Христина, която в центъра не дава топка да мине така лесно. Вижте, аз много така рядко давам право на така да персонализирам моите анализи, но когато така взехме отбора, нали, ние направихме едно подмладяване, една промяна, която в идеите, които имахме, бяха включени всички момичета, които тази година за първи път успяхме да ги съберем. Поради ред причини, винаги някой е липсвал. Нещо е така, имало причина някой от тях да липсва. И тази година, когато събрахме отбора, аз наистина така чисто сърдечно им казах и така си излях душата при тях, казах, че наистина това е отбора, който аз винаги съм искал да в този му вид да работим. И много се радвам, че наистина тази година успяваме да съберем отбор, да имаме добра конкуренция, тъй като през годините така успяхме така да
дадем шанс и да адаптираме много млади момичета, които първо дадоха резултати, второ надградиха своето ниво, имат самочувствие вече на добри състезатели и което несъмнено дава конкуренция в отбора. Което наистина това е било и нашата цел. През годините имахме голям проблем в ВНЛ точно заради това, тъй като нямахме конкуренция, нямахме право на ротации. Но в един колектив, всеки един човек, всеки един състезател, всеки един треньор, дали физиотерапевт, дали масажист, статистик, има своето место и принос за успеха. Трябва да има една химия, която наистина да дава шанс на всички да се чувства значими. Сега си говорим за успехите в Златната европейска лига, но при по-добри стечения на обстоятелствата, сега можеше да си говорим тук за това как отбора ще замине за Токио, ще участва на Олимпийски игри. Бяхме много близко преди 2 години на Олимпийската квалификация в Съединените щати. Невероятен матч на България. Елица Василева даде всичко по 3 пъти от себе си. Другите момичета също. Бяхме на 2 точки от победа срещу американките, които печелят Лигата на нациите през последните години, както си искат и когато си искат. И са фаворит номер 1 за титлата в Токио. Много малко не ни достигна. Какво беше това малкото, което можеше да ни донесе успеха? Когато нещо малко не ти е достигнало, наистина много съжаляваш. Но аз и тогава казах, че това малко е... прави разликата. Прави разликата и ние да може да компенсираме тези малки детайли, нас ни трябва много по-концентрирана, много по-целенасочена работа. Не само в самия отбор, говоря въобще като волейбол, като работа с подрастващи. Тъй като гледайки матча след това, тъй като няколко пъти така го анализирахме с моите колеги матч, нали, много е лесно да видиш, когато един нападател го хванат на бола, когато един нападател забие фаул или когато му направят когато грешка от посрещане, точка от сервис. Но не виждаме тези елементарните неща. Ние там загубихме много важни моменти и в четвъртия, и в петия гейм, които за мен така направиха разликата. А там точно за леките ситуации, ако бяхме си ги отиграли, мисля, че нещата можеха да... В момента, както вие казахте, можехме да си говорим за друго, което ни предстои. Но това е спорта и това е, как да кажа, нещо, което трябва да обърнем сериозно внимание, да планираме, не само да адаптираме и така да се опитаме да работим по-правилно. Макар че по-правилно, кой знае кое е правилното, трябва малко така наистина така да ги разделиме нещата, но за мен така нещата са по-глобални, не е само тези 2 точки. Тази година състава ни показа така много хомогенна игра. Някои, примерно, състезателки излизаха, когато се налагаше, влизаха други, влизат и започват да играят на високо ниво. Става въпрос и за Петя Баракова, и за Мира Паскова. И общо взето всеки си влизаше на мястото, започваше, като едно цяло отбора се движеше, което мен лично много ми хареса. Предполагам, че може да се подобри още играта ни. В тази връзка имаме и доста добри състезателки, които играят в добри отбори, Елица. Другите момичета, които в Румъния спечелих, нас. Въобще като цяло имаме добри състезателки, но липсва една, която е от много високо ниво и през последните години не играе за националния отбор. Честно казано, аз не знам точно защо. Чувам някои неща от тук, от там. Каква е истината? Имате конфликт с Добряна Рабаджиева? Тя има с вас или с федерацията? Защото Владо Николов бе тук като координатор на националния отбор и каза, че просто тя не желая да играе по една или друга причина за националния отбор, а е състезателка от световно ниво, която винаги може да добави нещо към тима. Вижте, аз конфликт нямам с никой. Най-малко пък с Добряна. Въобще, когато ние започнахме 2018-та, тя започна с нас, но имаше проблеми тогава здравословни. Момичето предприе, нали, така избра пътя, по който, нали, да се лекува, което, нали, е нормално. Тя има своите аргументи, които не са свързани определено с спортотехнически или с, нали, директно казвам, с мене. Това е въобще тема, която даже не сериозно да я коментирам, някой да има конфликт с мен или с който и да отчитава. Имаше така някакви недоразумения с предишното ръководство на федерацията, но пак казвам, аз мога да коментирам хора, които в момента с тях работя,
и уважавам мнението на всеки. И не мога така да се да опитам да влияя за мнението и желанието на когото и да било. Затова уважавам нейното мнение, уважавам нейното решение и дори да така и не коментирам. Да, знам, че федерации са направили постъпки, опитаха се така да разговарят с нея, но пак казвам, нека да... Аз лично си позволявам да коментирам с хора, които работят в момента. В крайна сметка, ако явно това европейско първенство, може би ще бъде пропуснато от Добряна, поне доколкото виждам състава, но в крайна сметка предстои други състезания, световно първенство, олимпийски игри в Париж. Предполагам, че вие имате желание тя да е в националния отбор, както и федерацията. Също, защото е класен състезател, така да го кажем, който има нужда от него. Две мнения за нейното ниво, нали, нейната класа, нали, дума не може да става, но има някои моменти, които, как да кажа, важно е състезателките, с които работиш, да се чувстват на место и да се чувстват щастливи това, което правят. Когато един, не само състезател, един човек не е щастлив от това, което прави и не се чувства комфортно в някаква среда, наистина не може да даде на 100% от това, което може. По повод на въпроса, който задавахте, нали, за бъдещето, в националния отбор аз съм на мнение, че трябва да играят най-добрите. Няма млади, няма стари, нали, тук не говорим за подмладяване, говорим, нали, за в моментно състояние и така и политика. И за мен е наистина този, който е най-подготвен, този, който е изиграл добър сезон, който е се чувства добре здравословно, той трябва да попада в националния отбор. Ева Янева изигра страхотен сезон в френския Кан. Сега е част от състава за европейското първенство. Състезател дал много на националния отбор. Надявам се да може и да помогне достатъчно също сега за предстоящото европейско първенство. Еми, ние също се надяваме. Имаме нужда от състезател с нейния опит и с нейните характеристики като играч. Така имаме оговорката още от миналата година с нея, че наистина на европейското първенство, знаете, тя беше се отказала от национална отбор, но така, при разговор с мене тя изрази желание, че може да помогне и ние силно се надяваме, че тя на европейското първенство, важните в трудните моменти, там където има нужда от нея, тя ще бъде готова и ще даде своя опит и ще има принос върху това, което ние очакваме като резултати. Очакваше се Александра Георгиева, един млад състезател, който с страхотни качества и характеристики, също да е в отбора, все още има проблем с контузия или? Еми, Александра по време на сезона, не знам точно в кой период беше, февруари или скъса коленни връзки. Все още се възстановява. Тя си е списъка на национална отбора. Тя беше една от повиканите. Но... Живот и здраве, бъдещето е пред нея. Тя така последните няколко, така една-две години има проблеми с контузии. Нали, да успее да се възстанови, нали, в бъдеще да се предпазва от контузии, наистина да може да се изгради като състезател и да успее да направи една добра кариера, която нейните качества го предразполагат. Дай Боже да се получат нещата. Да. Важно е, тя е такъв тип, тя е състезател, който има нужда българския волейбол от нея. Висока, играе като диагонал, играе като посрещач и... Именно това исках да кажа аз, че естествено, определено с нейните характеристики имаме нужда от такъв тип играч. Няма как да не споменем Марица, когато си говорим с Иван Петков. Човека Марица, така да го кажем. 15 години работа там, нали, ако не се лъжа? 16. 6 титли, 5 купи, една супер купа. Така ли? Дали не греша, не знам, но мисля, че това беше статистиката. За този кратък период. Да, кратък. Достигна отбора и до през този сезон, нали, без ваше участие. До 107 победи във вътрешния шампионат без прекъсване. Със сигурност вие сте дали много за изграждането на Марица в този период и този проект просъществува и заработи на пълни обороти. Какво ще кажете за Марица, защото вие сте винаги свързан с този отбор, за работата там толкова години, трябваше така време, за да стигнете до успехите, доста сериозна работа, но пък след това отбора стана хегемон в България. Те много неща се изговориха за Марица, за проекта Марица през годините, особено след като отбора проби в Европа, влезна в Шампионска лига, доста така симпатичен стана наистина на обществеността.
Проекта Марица за мен е на една гордост, една сбъдната мечта от наистина от един отбор, който така беше потънал в посредствеността поради ред причини, както всички отбори, много отбори в България, знаете, финансови проблеми, така, проблеми с базата, чисто. И в един момент, така, през годините, с една, пак казвам, една целенасочена работа, тъй като ние винаги сме имали проект. Винаги сме така, нещата сме ги разделяли на периоди. И първият период така, с президента, с менеджера на клуба, нали, хората, които работихме, тъй като много хора в момента, не само в момента, много хора са свързани с този проект и с този успех. Винаги сме ги планирали нещата в бъдеще. И след първия период, в който станахме шампиони, нали, вече трябваше да така, се опитаме да излезем и на европейската сцена. Това, което знаете все това, как се стекоха нещата, как се развиха за нас. Но пак казвам, Марица за мен, нали, Марица е един отбор, един клуб, който е... там всеки един, който работи, го прави с любов всичко. Може да звучи тривиално, може да звучи доста така, като в приказките, но това е самата истина. Всичко, което се прави е... Като в едно семейство, не само се опитахме, а през годините така се развихме и като треньори, и като став, тъй като в Марица, мисля, че в момента има 12 или 14 треньори, което, нали, само женско направление само по себе си е така доста голяма бройка. Един проект, който за мен е успешен. Един модел, който е успешен. До каква степен вече ще продължи, до каква степен ще се развие в ситуацията, която е в България, трудно мога да кажа, тъй като най-големия проблем в годините ни е, така е било и е все още е самата вътрешна конкуренция. Не казвам, че Марица е най-добрият отбор или че няма отбори, които да искат да правят това, което е Марица, напротив. Но всички колеги в другите клубове се опитват, стараят се, но самата действителност е такава, че за да мисли Марица за нещо много по-сериозно, трябва да има и вътрешна конкуренция, която... Тъй като много от състезателите имаме този огромен проблем, който аз съм се сблъскал, много от състезателите, които искаме да вземем в Марица за европейските турнири, те предпочитат да отидат в Румъния, предпочитат да отидат в Гърция, Франция. И тук не говорим за кой знае каква разлика, чисто финансова, някой от тях, но разликата е това, че в България, казват, няма конкурентни мачове и само Шампионска лига на нас не ни е достатъчно, което ги разбирам. И затова аз лично не знам докъде и как ще се развие този проект, но съм, както сами казах, тясно свързан и всичко така, как го изживявам със сърцето си. Надявам се наистина колкото по-дълго и така още по-големи успехи да катерат още повече стълбата на успеха, но за това трябва да наистина да така и други отбори да се опитат да се прикрепят към Марица. През последните години и то под ваше ръководство Марица записа впечатляващи победи в Шампионската лига на Тенисей, Краснояр, над Уралочка, над КАН, Безие. Динамо Москва, да не пропускаме, разбира се, нещо, което, нали, беше немислимо последните години за българския волейбол, но ето, че се случи и то точно с тима на Марица. Марица и тази година ще играе в Шампионската лига, в групите. Това обаче, което аз забелязвам към момента е, че може би, това, което остава задържаните състезателки в отбора, някои от по-добрите националки ще продължат в чужбина, новопривлечените, като че ли има едно леко смъкване на нивото и подмладяване на състава, доста по-млад състав, което, навярно, в Шампионската лига ще бъде малко по-трудно за отбора да гони победи, но пък за България най-вероятно ще е достатъчно за спечелване на поредна титла. Това другото, което ми прави впечатление, че женския волейбол в България през следващия сезон може би ще има едно възраждане. Атанас Петров, който
беше мотиватора на проекта в Хебър Пазарджик, мъжкия волейбол, отива да работи с Казанлък волей. Там така ще се опитат да направят добър състав. Доколкото чувам, Драган Нешич ще работи в ДКС Варна. ЦСКА също ще се опитат да изградят така малко по-добър и по-силен състав. Левски може би ще се завърне в женския шампионат. Така едно възраждане през жените, което може би ще доведе и до някоя загуба на Марица през новия сезон. Вие какво очаквате? Какво чувате? Това, което вие сте го чули, да стигна и до моите уши, което ме радва. Правда, ме радва. Защото ще има конкуренция. Сега за Казанлък е ясно. Там не е слух, там вече нещата са реалност. Това, което нали, чувам за Драган, чувам за, нали, за така добри, за ЦСКА, може би, както сам споделихте, за Левски. Но пак казвам, по-важното е да има, да създадем ситуация, в която българските млади състезатели да не е първата им амбиция в чужбина. Нека да излезнат в чужбина, когато се подготвим. Тъй като ние в годините така винаги са излизали състезатели, които на 18-19 години излизат в чужбина. И нормално един състезател на тази възраст да не попада в отбор, който е така добре организиран, да е на високо ниво. И някой в повечето ситуации това е нощ с две остриета и не малък е процентът, в който от самите състезатели не успяват така да развият своя потенциал, който имат. Други пък успяха. Елица, Ева Янева, Добряна. Ама вие сравняваме Елица, Добряна, нали? Това са състезателки, които самото им излизане в чужбина беше в сериозни отбори. Тъй като тяхните качества на тази възраст така са били видими, че тези момичета ще имат сериозно бъдеще. А докато не всички са като тях. Има състезатели, които, нали, това може да сложим и Емилия, но не всички, нали, да попадат в такава ситуация. Тук не говорим за този каймак, който е видим за всички. Тук говорим за масово така голямата бройка състезатели, които да биха дали нивото на вътрешното първенство. Аз мога да ви изброя поне 50 човека, които, нали, които се имат, могат да играят добър волейбол. Тук не говорим само ниво национален отбор. Да. Тук говорим така масовия волейбол, средното ниво играчи, които излизат за така несериозни пари навънка. Ако ние успеем тези хора да ги върнем, да ги задържим в България, тогава вече наистина нещата ще изглеждат по друг начин. А това, което сам казахте, ако наистина Драган започне, ако наистина Левски, ЦСКА така се опитат да вкарат малко така жаргонно казано, да се опитат да направят добри отбори с добра перспектива и самите състезателки да виждат перспектива за своето участие, оставане в България или на някой връщане в България, това само по себе си ще даде резултати, и то резултати в краткотрайни срокове. Тъй като наистина има и млади, в момента млада генерация волейболистки, този набор, който в момента играе европейско първенство, е набор, който е, за мен е доста качествен, но тях им трябва ситуация, трябва им мачове, които те да израстват. И когато участват в мачове, които има интрига, има така са оспорвани, те наистина ще дигнат своето ниво. Но това е един процес, който е ясен на всички. В момента не казваме нови неща. Но радващо е, че така се говори, и не само се говори, а най-вероятно ще се осъществят поне още 2-3 проекта, което не е страшно Марица да загуби някой матч. Това значи говори, че някой нещо прави, нещо се случва, някъде нещо работи сериозно. Някъде нещо се работи. Както. Така че, когато не е нормално един отбор да има 107 победи. Това не е нормално за мен. Да, за нас е било до някакво удовлетворение, че ние сме част от този проект, част от този отбор. Съм бил, но само по себе си не е добре за въобще като волейбол, като цяло. Няма как и да не минем на другата тема, следващата крачка във вашата кариера. След 16 години в Марица, работа в националния отбор на България и преминахте в украинския Прометей Кам'янск.
един сезон, три титли, шампионска купа, супер купа, добър дебют на външната сцена. Продължавате работата си с Прометей. Да. За още колко сезона? Ами, още два. Аз, когато ти го подписах за три сезона, това беше така условието от тяхна страна. И... За разлика от Марица, Прометей започва от предварителния етап на шампионската лига, така че ще трябва да се потрудите малко, за да влезете в групите. Не е чужно. Какви са очакванията там? Еми, там очакванията са така доста сериозни. Наистина, там и финансирането е доста сериозно, и на базата на което и очакванията вече са големи. И... Лора Китипова продължава също. Лора Китипова, Жана Тодорова. Ще има ли и друга българка? Да, има още една българка. Все още... Да, нека да... Все още... Ще има още една българка. Ми, да, нека да първо да подпишат официално и така ще го обявим. Прометей. Прометей е един проект, който... Първо мене ме заинтригува от... Как да кажа? От... с амбициозността, която има в самия отбор. Аз стигнах до тази крачка, тъй като усещах, че имам нужда от промяна. Беше много трудно решение за мен. Категорично едно от най-трудните ми решения до момента. Сам казахте, аз съм много тясно свързан с Марица емоционално и въобще по всякакъв начин. Но усещах, че имам нужда от промяна, от предизвикателство, което да така да вътрешно да имам мотивация за работа, а не да сам по себе си да се опитвам да създавам напрежение в моята работа, за да може да не изпадам в ситуация на комфорт. И затова приех и най-вече и самия проект е доста амбициозен, тъй като през годините така съм имал и повече от една дозина предложения за навънка, но никога не е било нещо сигурно или пък нещо, което така да ме привлече. Да, някой би казал, да, това е Украйна, но самия проект е доста сериозен и в Украйна има доста така перспективни млади волейболистки, което само по себе си дава така поле на перспектива. Аз пак казвам, отбора и самия клуб е много-много перспективен. Президента, от който може би така, не може би, от който идва тази амбиция, е изключително амбициозен човек и при него думата загуба, така, той живява много по свой си труден начин. Но, така, нравите на хората са различни. Предварителните групи, да, наистина ще участват предварителни групи. Така, голямата цел на отбора е да влезе шампионска лига. А в момента да влезеш в шампионска лига е доста трудно. Знаете, мисля, че са 14 или отбора се борят за две места. Което е доста трудно, но ние сме минали. Аз като треньор на Марица сме минали по този път. Надявам се да успеем още един път да го извървим. Път, който е наистина свързан с голямо напрежение, тъй като целта е доста сериозна и наистина и като селекции, като бюджет, всичко е заложено на това да клуба да влезе в групите на Шампионска лига. Дай Боже да го постигнете. Надявам се. Малко след като вие поехте Прометей Камянск, Владимир Орлов, който дълги години беше ваш помощник в Марица, пък стана селекционер на Украйна. Какви са отзивите за неговата работа? Мисля, че... Така, за отзиви не мога да кажа, тъй като в момента аз съм фокусиран изцяло в моята работа в националния отбор. Това, което ни предстои, имахме доста тежък период на Голден лигата, нямах така време Това комуникация. Да, бяхме там, бях с президента на клуба, с президента на федерацията, така се видяхме. Не са коментирали нито лоши, нито добри. Не е ставало така коментар за това, но фактът е, че това исках да кажа, че отбора е влезна в европейското първенство, премина квалификациите, само по себе си е добър атестат. Най-малко има свършена работа.
А и не ми е работа аз да ги коментираме. Така, да, нали, така, първо му пожелавам успех, нали, на него. Той е един добър човек, един добър треньор, който е така, със своето трудолюбие опленява всички. Аз го уважавам много. И се радвам, че така успя да, така, да поеме отбора на Украйна. Което, пак казвам, е и така, за мен е добра реклама и за българския футбол. При всички случаи, да. Предстои европейско първенство. България ще играе двобоите си в Пловдив. Митичната зала вече, Колодрума, където и Марица изигра достатъчно срещи в Шампионската лига. Какви са очакванията ви на вас и на момичетата и докъде, дай Боже, може да стигне тима? Предполагам, групата в България е най-малкото, което може да искаме. Оттам нататък, какво ни очаква като съперници, ако всичко, нали, върви по ноти? Също кои отбори ще да, мисля, че Сърбия някъде трябва да се срещне. Не. Ние влизаме в поток с... нашия поток е с групата в Румъния. Там са, нали, Румъния, Турция, Холандия, Швеция, Украина. Шести отбор, така не си спомням кой отбор беше, но това са отборите, които живот и здраве, нали, трябва да си свършим работата. Пак казвам, аз съм доста суеверен и така имам едно мото, което така се опитвам да го, така да го вкарам всеки един отбор, който работя, че за нас е важен всеки матч, който ни предстои. И сега мислим изцяло за Гърция, тъй като първият ни матч е с отбора на Гърция. Европейско първенство, като, как да кажа, очакване като домакини. Доста дълго време България не е била от 2001, вече 20 години, да. Не е била домакин на такъв форум. Надявам се, най-важното, което е да подготвим отбора, така, целият отбор да се подготвиме, чисто като на физика, игрово, психологически да бъдем така добре предразположени и наистина да влезем в турнира с чисти глави. И това, което е най-важното, пак казвам, да мислим за този матч, който ни предстои. Не толкова за какъв е нашия поток, какво трябва да се случи. Мислейки матч за матч, опитвайки се да вземем всеки матч максимум, мисля, че нещата ще се наредат по най-добрия начин. Да, но така се получи. Няма начин как и да не продължим с бъдещето на тима. След европейското би трябвало да предстои световно през 2022 година, ако всичко е наред. А после, дай Боже, и олимпийски игри в Париж 2024. Работите със сигурност и в тази посока и насока. Как ги виждате нещата в бъдещето? Вижте, това е една тема, която... Когато започнахме, наистина... В годините сме така, сме вкарвали, сме интерпретирали в самия отбор. Доста млади сте, винаги млади състезатели. Както и в момента имаме три момичета, които миналата година участваха на Европейското първенство до 19 години. Опитваме се да създаваме една приемственост. Виждаме в момента така и нашите момичета до 16 години се справят, нали, продължат. Както се казва, да не ги урочасваме, да продължат по същия начин. Макар че самото първенство е първенството е в самото му начало. Но една победа, така вчера, онзи ден победиха Италия с 3-0, което е добър атестат за добра свършена работа, но пак казвам, това е самото начало. Надявам се, винаги да има приемственост. Това ни е била идеята, да създадем една широка група от състезатели, която да има своята конкуренция и наистина да може отбора да пак да се завърне в VNL, където да имаме нужните инструменти, така да ротираме отбора, тъй като VNL е много, много труден турнир. Въобще това е турнир, който, имайки предвид, че тази година беше на едно место, така нещата бяха доста облегчени от това да не се пътува. Но когато ние участвахме, път, игра и една група от 14 човека трудно би успяла, имайки предвид, че започва веднага след първенствата. Там, където самите състезателки, знаете, след всяко първенство, състезателките така се намират в една трудна ситуация, с различни проблеми, дали си контузен, дали си преуморен.
и в същото време ти трябва да играеш за резултат, тъй като ние България е в групата на челлендж отборите, които се бори за местото си. Идвайки предвид това, ако успее да се, така да се, така да се, наистина да се изгради една група от стезатели, нали, млади стезатели, които идват отдолу, аз мисля, че и световното първенство, и така олимпийските, така класиране за олимпийските игри, може да ги погледнем вече в така по-реални, по-реален начин. Виждам, че така и новата федерация така започнаха да работят в тази насока. Има тренерска комисия, която на мене лично в години така ми е липсвало, така да има един орган, който да се опита да така да, как да кажа, да следи, да дава мнение за работа на националните селекционери. Една тренерска комисия, която, нали, така изградена от изявени имена и бивши така добри стезатели. Нали, за тях единствено така да имат по-голяма търпимост към българските треньори, младите треньори, тъй като в годините, които така минаха, доста млади треньори се отказаха, започват, спират. А един треньор се изгражда доста, така се иска време да се изгради, иска се търпимост да се изгради. И в тази насока, в тези всички така неща, които споделих, ако ги навържиме с това, което казахте, влизането на нови отбори с амбиции, мисля, че бъдещето светината в женския волейбол се вижда. Хубаво. Като стана дума за така наречения чалендж турнир, за който се класирахме, ясно ли е вече кои ще са ни съперниците там? И каква ще е програмата за евентуално влизане в Лигата на нациите? Те малко нещата така ги, как да кажа, не знам сега. Другите континенти. Да, дали от другите конфедерации, как дали от тази година тези, които ще спечелят, ще влязат. Но едно е ясно, че, нали, България се класира и отбора на Хърватска. Да, следващия... отново ще играем с Хърватска. Да, той самия турнир е в Хърватска, ако не претърпи някаква промяна, тъй като вече две години те се готвят хората и не, така, турнира не се провежда. И третият отбор пак ще бъде следващия победител на Голдън лигата, който ще бъде до година. А от другите континенти, кои отбори ще дойдат, не мога да знам. Но ще бъде пак тежък турнир, имайки предвид и вече амбициите на Хърватска. Отбор, който така, има израстване в развитието си в така, последните няколко години. Няма да бъде лесно и челлендж турнира също няма да бъде така лесен, но пак казвам, важно е ние като отбор, ние така да бъдем нашите стезатели да играят в добри отбори, да наистина да има тази приемственост, за която споменахме, тази група от хора. Мисля, че пътя е правилен, въпросът е така да си го следваме и наистина както тези 4 години работихме спокойно, без напрежение, вършихме си работата тихо, спокойно. Ако така продължат нещата, мисля, че съвсем скоро ще имаме така още по-сериозни резултати. Какво ще бъде успех за Иван Петков и за България на предстоящото европейско първенство, което стартира след около месец и нашите двубои започват в Пловдив? Успех. Успех е... Още е, че... Успеха за едни така е много така относително понятие, което ако успеем да бъдем до последния ден на европейското първенство, участие в европейското първенство, ще бъдем така много, много щастливи. Казвайки до това, не искам да създавам излишни настроения. Това е моето желание. Всеки един човек има мечти. Да, това медал. Означава. Може да не е медал. Може да не е медал, но всеки човек мечтае. Но
Аз и преди две години така споделих, че вече е време и ще се радвам така да започнем наистина да побеждаваме отборите от така да речем от топ 6. В началото на сезона го заявихте един път. След това заявихте, че искате да спечелим Златната лига. Значи нещата почват да се получават. Това, което кажете, обикновено се случва. Еми, пак казвам, не обичам да хвърлям празни приказки така в пространството. Повтарям го, суеверен съм и от, може би от тази гледна точка. Но нашия отбор, вътре самия отбор също е много мотивиран и така настроен за нещо сериозно. Това е другото, което чук на дърво, така ми дава нужното спокойствие. Но имаме все още много работа, която като отбор трябва да свършим. Но пак казвам, това са проблеми, които ги има всеки един отбор. Имаме времето, имаме ситуацията, имаме условията, наистина и федерацията така се постарава да ни създаде прекрасни условия за работа, което за нас има едно единствено нещо, да просто да си вършим работата, това, което ни остава. Тук на седми, ако сме максимално концентрирани, амбицията има и да имаме наистина спортния шанс, нещата може да се случат това, което споменах преди малко. Аз го пожелавам да се случи. Дай Боже България да стигне до много напред в предстоящото европейско първенство и в бъдещите форуми, в които ще участва. Нещо, което не сме засегнали като тема, което бихте искали да споделите? Еми, така, вие ми прекарахте през всичко, което така, как да кажа, беше възможно. Е интересно на зрителите. А пък е възка, как съм казал, което е възможно. И освен да призовем зрителите да дойдат да гледат мачовете на България и да ги подкрепят в зала Колодрума в Пловдив на първо време на Европейското първенство, а победите да дойдат с... Да, аз видях, че наистина около нашия отбор се създаде доста така приятна атмосфера, ситуация, очакване, което така е важно. Хората наистина така виждат в отбора нещо позитивно, виждат в отбора нещо, което има очакване за успех, което ни задължава още повече. Така че не се съмнявам, че залата ще бъде пълна. Нали, дано вече капацитета, така, който ще бъде отпуснат от Международната федерация, да бъде на 100%. Ако, както нали, в Русия, за жалост, залата пак беше на 50%, но пък атмосферата беше уникална. Просто наистина аз там съм очарован от позитивното поведение на хората. Това нещо се надявам, а и съм го изпитал в Пловдив. Знам какво е, знам, че може да се случи. Надявам се наистина залата да се напълни. Но пак казвам, в България хората тръгват след успех. Трябва да видят нещо позитивно, да видят нещо, което ги радва, нещо, което им доставя удоволствие и наистина ще го последват. Така че ние сме задължени за да го направим, ние сме задължени към българската общественост, към българските привърженици на волейбола. И ние като отбор, като колектив обещаваме, че най-малко ще дадем всичко, което можем, всичко, което имаме в момента като ресурс и като потенциал. А какво ще се получи, вече само Господ знае. Но което зависи от нас, ние ще го дадем. Пожелавам ви го да се случи. Пожелавам на България да постигне много победи и скоро да почнете печелите медали с този отбор от големи европейски и световни форуми. Иван Петков беше гост в поредното издание на волейболното шоу Блокаут. Аз благодаря за това участие, господин Петков. Пожелавам ви наистина още много успехи с националния отбор на България и с където и когато работите, с който и да е отбор. С това предаването ни за днес приключва. Всичко най-интересно може да откриете по-късно и в Sportal.bg. Зрителите на Sportal TV, един приятен и прекрасен ден!